Правителството може да се затвърди, а не да падне от сделката за ЧЕЗ. Това заяви лидера на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров в студиото на Офанзива с Любо Огнянов. За мен решението е държавата да се върне в енергоразпределителните дружества и то с повече от 34%. Ако може, с над 50%, както е в една Франция, която има 84% дял. Смятам, че е хубаво държавата да има присъствие. 34 е блокираща квота. Преди това беше държавата, беше 33 останало, което не дава възможност за намеса. Ако сега купувача се съгласи държавата да е с 34%, това е добър вариант. Тъй като там нататък ще имаме много добро основание за намеса, за контрол и така нататък. Чухме го това. За мен изненадата беше, че колегите от БСП, които така бяха много активни в и търсиха да задават въпроси, всъщност някакси не го приеха, не се зарадваха на на това предложение. Аз зададох и въпроса на господин Гечев, между другото. Защо ето сега правителството решава да влезе? Пледират за това. Те говорят, че държавата трябва да се върне. Добре, чуваш от купувача, че предлага, самия купувач предлага такова връщане на държавата в рамките на 34%. И не казваш, браво, добре, това е хубаво предложение. Запитан за участието на Обединени патриоти на изборите за Европарламент, Волен Сидеров категорично заяви. И това е въпрос на консултиране, на съгласуване между нас тримата. Аз съм на мнение съм категорично, че трябва да се явим заедно на тези избори, тъй като европейските избори са, знам го от опит, много ниска активност, там хората просто отказват да участват. Ако там не сме обединени, не сме заедно, трите партии, предвиждам лош резултат. Ако участваме по-отделно или разпокъсано, няма да имаме нито един човек. А това вече ще се тълкува като някакъв спад. Психологически ще влияе за това, че Обединени патриоти вече нещо се сриват и така нататък. Тоест, за мен най-добрият вариант е да се явим заедно. При добра работа и при така хубава организация можем до двама човека, смятам, че можем да вкараме в Европарламента, ако сме обединени.